Преди да видите това видео, моля абонирайте се за W Sniper 1, абонирай се, защото той беше така добър да ми направи реакшн на моя клип в гейминг канала ми Monster Gucci. И затова моля абонирайте се за него и следващия, за който главно трябва да се абонирате, е новият канал на Стамбата, Мастер Стамба с седмици. И да продължаваме с видеото. Гого ми звъня, бе. Кажи, бе. Ще хакнат канала на Стамбата, бе. What the fuck? Ти лут ли си, бе? Ай, чел. Той твърди, че хакнат канала на Стамбата. Замисля, дай да се случай да проверя. Така, Мастер Стамба ВП. Я видим. Shit. Чакай малко, то наистина канала на Стамбата е хакнат. Бай. Това не може да е вярно. Како е? О. Чай да проверя пак, то няма как. В смисъл, как те ще хакнат, то го май не лъжи, бе. What the fuck? Тъй. Мастер Стамба ВП. Fuck.